Състезателят на спортен клуб Олимпия Враца Никола Костадинов спечели правото да участва на европейски детски атлетически игри, които ще се проведат в Чехия през септември. Възпитаникът на Юлиана Борисова финишира първи на 800 метра с време 2 минути, 10 секунди и 12 стотни. Златният медал при момчетата, родени 2003-2004 година, той спечели в финалния етап на атлетиката Търси таланти. Турнирът на националните детски атлетически игри се проведе на стадион Васил Левски в София. В надпреварата участие взеха над 300 деца от цялата страна. Останалите състезатели на клуба също се представиха на ниво. На 60 метра Галин Георгиев постигна резултат 8 секунди и 79 стотни и остана 7. Неговия съотборник Валентин Илиев се класира веднага след него с 9 секунди и 37 стотни. Скока на дължина Георгиев също е на 7 място с 4 метра и 45 сантиметра. При момичетата Силвия Йолова от Олимпия Враца е четвърта на 60 метра с 8 секунди и 29 стотни. На 100 метра с препятствия пък Йолова остана 7 с 20 секунди и 33 стотни. Скока на дължина Теодора Вътова от Врачанския клуб е 8 с 4 метри и 40 сантиметра. При родените 2007-2008 Атанас Георгиев от Олимпия Враца е 14-ти при скачачите с 3 метра и 73 сантиметра. Победителите в отделните дисциплини получиха купи и сертификати за участие.